2 на 2 в един двубой, който би трябвало да бъде по-спокоен, но пък завърши доста нервно. Ми, да, и на мен, за мен това ме очудва. Не знам отбора на Банско за какво играят. Те си имат техни си цели, те си знаят за какво играят. За нас така матч ни след ЦСКА, всички матчове така ни са оказаха доста безсмислени. Излизаме да се надиграваме, излизаме да играем футбол. Опитахме се и днешния ден през днешния матч това да направим, да дойдем, се надиграваме така с отбора на Банско. Мисля, че така двата отбора сме ни от водещите отбори в Банско. Представата ми беше така да срещнем един добър отбор и така по-добрият отбор да спечели. Успяхте ли да надиграете поне малко отбора на Банско, поне това, което сте искали да се получи? Ми, на моменти, да, на моменти мисля, че успяхме да ни надиграем, но в по-голямата част от матча футбол не се играе. За мен това е странното и реакциите не знам какво им дава тази победа на домакините. Нормално играят си за някакви премии. Ние също си играем за възнаграждение, но мисля, че няма матч, в който да сме се знали, да не сме опитали да играем футбол и мисля, че няма отбор в тази група, който да ни е надиграл чисто футболно. Бил чуден съм на сцените, които се разиграват. Тук имаме го целия матч на запис. Може би ще качим нещо в YouTube да видят хората за какво става въпрос. Не знам, може би млади съдии, но просто не ги оставихме така да свират това, което виждат. В по-голямата част имахме постоянно претенции, може би и двата отбора. И оттам са на къси играта и казвам, че много малко футбол се игра, но чисто футболно мисля, че нашия отбор е по-можещ и по-заслужаващ победата. Говорите за млади съдии. Дали млади съдии трябва да бъдат пращани точно пък на такива двубой? Защото в интерес на истината имаше известен принос за това да се изнерви играта и от арбитърската тройка. Най-вероятно така. До сега не съм се позволял да коментирам съдии. Най-вероятно е така, но не съм аз човекът, който взима тези решения. Не мога да повлия на тези неща, но не знам, за мен пак казвам, че е любопитно реакцията на това. Не знам дали се играе повече от 200 лева, но света не свършва с 200 лева и това имам чувство, че бяха готови да убият човек за някакви смешни пари. И нашата идея беше тук да дойдем и да изиграем един добър матч. Вече сезона така приключва. Последен матч всички мислят от Пускарски на един дълъг сезон в В-групата 18 отбори. Имаме 17 матча. Така, повечето футболисти мислиха ваканционно, но не знам за пореден път. Аз съм изумен за обстановката и за условията, които се предоставят тук за футбол. Сам не знам, не мога да коментирам съдията дали е сгрешил, но въпреки това е само една игра и не знам. Заговорихте за отпуска, заговорихте за ваканция. Кога ще завърши вашата ваканция и дали има шанс тя да бъде по-кратка? Знаете за какво ви питам, евентуално за покана на вашият отбор и какъв ще бъде отговорът? Покана за втора лига. Да, отговорът за пореден път казвам, че ние сме напълно готови. Структурата на отбора е ясна, финансирането е ясно. При нас смисъл днеска последен мач, но вече всичко се знае по селекция, по лагери, по подготовки и смисъл готови сме да реагираме и за В и за Б група, така че няма никакъв проблем. Очакваме да ни поканат. Ако ни поканат, това се случи. Мисля, че ще сме един от добре представящите се отбори във втора лига. Дали от футболистите, които видяхте тук на терена, има някой, който бихте си пожелали все пак коректно и да се говори след края на сезона? Той вече е факт. Това си не е клубна политика и обявяваме футболисти, когато вече имат реални договорки с нас. Предварително това само са приказки, така че и да има, няма да го споделя пред камера. Благодаря. Господин Крушовски, наглед един спокоен матч, който се очакваше, завърши доста нервно. Вашия коментар. Аз по принцип не обичам да коментирам съдиите, но последните три мача от първенството, вместо тази спокойност, която търсиха всички, най-вече те, след като няколко мача последните ни предупреждават съдиите да искат да мине всичко нормално, реално те се превърнаха в главни действащи лица и не оставиха отборите да завършат с достоинство първенството. Видяхте за какво става въпрос. Дуспа в 90-та минута, която само, може би само главния, даже сигурно и той не видя. Няма право да свири такава дуспа. Аз искам да поздравя моите момчета за играта днес, за мъжеството, за борбата до последно.
и се видя, че по нищо не отстъпваме на един от водещите отбори, спрямо класирането да говорим, един от водещите отбори в групата. Вашият отбор поведе на два пъти в резултата, беше отборът, който имаше повече чисти голови положения, но не повтори ли една своя слабост от доста време насам. А именно това, че не се умела да сложи достоен завършек на едни добри атаки. Значи, когато отбележиш два гола, по принцип, да ти иска да изпуснеш така преди една победа, с един гол пак си е победа. Реално ние пък допуснаме още една друга слабост, че така получаваме гол след наши грешки. Видяхте там пред нашата врата опит за залъгване, така неспособно да се изчисти тази топка, от която те ни отбелязаха изравнителния гол за един на един. Успяхме да отбележим втори, имахме 2-3 ситуации, където трябваше да го затворим този матч. И накрая за да стигне до този удар и тази дуспа и реално така се ограби труда на момчета, но ние трагедии не правиме, дигаме голите и показахме, че може да се, така да се надиграваме с водещите отбори в групата, било ЦСКА, било Хебър. Нашето място със сигурност не е това, което вземем ние, но това е. Ще почива от момчетата и ще чакаме следващото първенство. До кога ще почива отборът? И ние изчакваме да видим и програмата, която ще започне първенството, но със сигурност 3-4 седмици ще има така почивка, да могат да се възстановят психически и физически най-вече. И живи и здрави от новия сезон, така началото на юли. Започваме да се готвиме така по програма, по план и така. Преди 10 дни обявихте едно име, което със сигурност остава в отбора. Кои са другите имена, за които обещахте, че ще кажете след края на първенството, а то вече е факт, че ще останат в Банско и до година? Значи, със сигурност ние ще задържим ядрото от тази година. И, така за сега няма, така не мога да говоря конкретно и с... Не искам да говоря, защото не е коректно да говоря с имена, но със сигурност ще има и нови футболисти, които така мислим, че ще дигнат класта на отбора. Водят се разговори с доста хора. Разбира се, че е рано още за конкретни отговори. Всеки така ще, може би, ще изчаква до последно оферти от други отбори, но ние ще стремим това нещо да, така, да го продължим и да бъде още по-успешен сезона за Банско, така за отбора, за града. Мисля, че с гръбнака на отбора, така и с няколко нови така, имена, които дай Боже да се случат нещата, може така да погледнем и по-смело към по-предните места в класирането. Един въпрос, който е свързан с отбор извън Банско. Пирин Гоцедъл, че вашият роден клуб изпадна от В-група. Какъв е вашия коментар? Какви са вашите думи първи, след като това стана факт? Аз съм юноша на клуба и това, което се случи там, това е жалко, но явно нещата, които станаха в отбора последните години, си има някаква закономерност всичко и за съжаление се стигна до този край, но има си ръководство. Аз съм далеч от отбора и не искам да коментирам тези неща. Сега се върнем отново в Банско. Не казвате конкретни имена на футболисти, с които сте говорили. Поне може ли да кажете от кой е ешелон са? И до година имате ли някакви поставени цели? Че ние днеска след последния така матч излезаме в почивка. Ще търсим и опитни футболисти, така и от по-горна група. Водят се разговори така и от нашето ниво. Но ние няма да стига да имаме възможност да се лишим от възможността така да привлечем по-класни футболисти. Благодарение на общината, бюджетът осигурен за тази година, дават всичко възможно така хората до момента, условия за работа, една стабилност в отбора, едно настроение. Тук е момента така и да благодаря и на господин Икономов и на цялото ръководство на футболния клуб, които бяха неотлъчно до нас тези месеци, целия полусезон, всеки дневно, ежедневно. Така с голяма помощ от тях внесоха така едно спокойствие в отбора. Амбициозни хора дадоха на нас така една сигурност за работа на футболистите, на тренерското ръководство, тренерския щаб. Кмета на общината също така с подкрепата, която оказваше през времето, дори ако щете и в съблекаването, когато влиза така преди мачове да надъха момчетата и имаше резултат тези мачове. Така че знаем, че това е начина. Благодарим още веднъж на всички хора, които са зад отбора. Надяваме се през новия така сезон да имаме възможност да се представим по-добре. Със сигурност искаме да мислим и за нещо повече, защото не приляга на Банско след толкова години в професионален футбол.
не прилягат тези места в трета дивизия. Това е божа работа. Нека първо да починат момчета, да се възстановят. Живи и здрави от новия сезон, ще мислим. За какво съжалявате през този сезон, което не успя да се случи, не се случи? Може би така имам вътрешно съжаление за себе си. Съм сигурен, че момчета и ръководството така специално, нали, аз за себе си мога да кажа, че може би нашето място беше малко по-напред в класирането. Реално ние загубихме точки от мачове, в които владеехме изцяло инициативата, заради наши детински така и наивни грешки. Загубихме спечелени точки, но в крайна сметка, като дръпнем чертата, може би класирането на отбора с оглед така. Игрите пък и липсата на основни футболисти с контузените футболисти през последния месец. Ние реално няколко мача последните събираме групи от 14-15 човека. Но момчета така показаха характер, показаха воля и желание. Аз лично за себе си съжалявам най-много за това нещо, че можеш още малко да сме така по-напред и да място нямаше да бъде незаслужено. А какво постигнахте от това, което бяхте планирали? И от кого персонално сте най-доволен? В кого има най-голямо израстване в този отбор? Аз съм благодарен и съм доволен от всички момчета, всички до един, които взеха участие в изминалия шампионат, и на тези, които изнесоха мачовете, и на тези, които се наложи да влизат така с по-малко игрово време, но всеки даря своя принос за отбора. Забележките ги имам за себе си. Ние също тренирате си имаме така неща, които със сигурност трябва да и можем да подобриме. Гледаме си напред. Персонално не мога да и не искам да оценявам един по един хората. Говоря така, колектив футбол, колективен спорт, и всеки даря своя принос. Отбора на Банско така да държи едно добро ниво, прилично ниво в тази група след толкова отсъствие така и прибиваване в професионалния футбол. Ние от тук нататък така можем и само и ще искаме да подобряваме нещата със сигурност. И показаха, въпреки че в моменти бяхме корабливи, че може да се разчита така, и това е пътя.